Здравейте и добре дошли отново в моят YouTube канал. Благодаря ви много, че гледате това видео. Надявам се да ви е интересно и да решите да се абонирате за канала ми. Днес всъщност имам супер много неща. Наистина. Имам доста онлайн поръчки от различни сайтове за козметика. Също така имам няколко неща от Lily и няколко от Sephora. Така че да започнем първо с кашлънчетата. Първата поръчка е от iHerb сайта. Този сайт съвсем случайно попаднах на него, но супер много исках тези новите червила на Pixi, но за съжаление не ги заредиха в България и почнах да си ги търся онлайн. Намерих ги именно в този сайт, като той е американски, шипват от щатите, но въпреки това бих казала, че им е сравнително бърза доставката. Нямах допълнителни такси за митница или нещо подобно, като ми ги достави Speedy до адрес, така че мисля, че е страхотно. Взех си и 5 цвята, като розовото вече го пробвах и наистина са много приятни на устните. В началото има доста водна текстура, като се нанесат на устните, но като поседят малко, стават наистина много красиви, матови, не цапат и може да се каже, че държат сравнително дълго време, така че определено си заслужават и като цена не са скъпи. Надявам се, че и в България ще ги пуснат, като аз ги взех в Soft, Calm, Love, Adore и Heavenly в всичките 5 нюанса, като със сигурност фаворит ми е Love. По този начин изглежда, наистина много ми харесва цвета. Това също е доста приятен нюанс на розовото. Него все още не съм го пробвала, за да видя дали не е твърде светло. Това седи също много приятно. Него вече съм го пробвала. Всъщност и да, и него съм го пробвала. Веднъж излезах и си сложих от него, тъй като много ми допада. Това е доста кафеникаво, но според мен не е лош цвета. Този цвят най-много ме притеснява как ще седи. Може би на видеята той ми се струваше най-безличен от всичките, но в крайна сметка реших, че просто искам да си ги взема и 5 цвята. Продължаваме с следващата пратка, а тя е от Fenty Beauty, като вътре има само 3 неща. Както знаете, имам почти всичките червила, тези, които са Gloss Bomb Sticks, като най-много от всичките цветове исках розовият нюанс. И той, разбира се, не е наличен в България. Най-вероятно няма и да го получат вече, за съжаление. И просто като го видях в сайта, че е наличен, реших да си го поръчам. Наистина е много красиво розово. И заради него пуснах тази поръчка, тъй като много ми харесаха техните нови олия, които са Gloss Bomb Oil. Аз имам вече едно от тях и реших да си поръчам и тези двете, тъй като не бях сигурна тук кога ще бъдат заредени. Мисля, че вече са, но когато аз гледах ги нямаше. Като това мисля, че е цвят Raspberry Jam. Доста красиво розово. И това е Rose Amber, което е тъмно кафяво. Но на мен лично много ми харесва цвета. Тези олия наистина са страхотни. Аромата им е много приятен. Аз имам едно, което е светло кафяво и го ползвам всеки ден. Поне по няколко пъти. Наистина супер много ми харесват тези олия. Просто са страхотни. Да видим с какво да продължим. Именно с поръчка от Cult Beauty. За първи път поръчвам от този сайт, но мога да кажа, че има доста голям избор на продукти. Доставката им също е сравнително бърза. А от тях си взех тези балсамчета на Laneige.
Тъй като имаха отстъпки, т.е. някакви намаления имаха и те по Великден, реших да си ги взема от тях, тъй като ми излизаха по-евтино, отколкото ако си ги взема тук. Като разбира се, първото е манго. Много обичам мангото като плод. Като го видях, че го имат на балсамче, просто реших да си го взема. Следващото е блубери. Нямам търпение да ги пробвам, със сигурност са страхотни. Това са тези новите, които излязаха. Шоколад. Нямаше как просто да не си взема шоколадовият. Ако е като маската им, много ще ми хареса. И последното е ягодка. Обожавам продукти, които имат аромат на ягода. Така. Ами и това беше Cult Beauty. Продължаваме с Charlotte Tilbury. Надявам се правилно да го произнасям. Никога не съм ползвала нещо на този бранд наистина и не съм много запозната с него. За първи път си поръчвам изобщо нещо от техния сайт и за първи път наистина ще пробвам техен продукт. Доста красива опаковка. Изпратили са ми също така и 2 мострички на парфюмчета, което мисля, че е страхотно. Това, което най-много исках от този бранд, всъщност тези нови палитрички, които пуснаха с сърце и вътре имате пудра и руж. Много ми харесаха, много клипчета гледах с тези палитрички, струваха ми се супер сладки, реших да си ги поръчам, тъй като видях, че са налични в сайта. Погледнете колко е красиво. Наистина е много красиво, харесва ми супер много самата опаковка. Мисля, че са някакви лимитирани, така че не знам колко дълго ще ги има. Вътре изглежда по този начин, по-светлото е пудра и другото е руж. Много красиво, със сигурност като го изхъбя някога няма да изхвърля това, защото е толкова красиво. Може да си го ползвам като огледалци за дамската чанта, нещо такова. По принцип е голямо и ако съм с малко чанта няма да ми е най-практичното, но ако съм с някаква голяма, мисля, че е много сладко. И това е втората. По принцип така ли, че тази палитра се предлага само в 2 цвята. Тази изглежда по абсолютно същия начин, просто вътре цвета на ружа е по-различен. Просто много ми харесват и затова реших да взема и двете. Стана едно последно нещо вътре и това е тяхното червило, също от тази серия. Изглежда по този начин и отгоре има същото сърчице. Червилото също е много красиво, много приятен розов нюанс. Има, не знам дали се вижда сърчица по него. Мирише на ваниля. Доста компактно и сладко. Така, това е от сайта на Charlotte Tilbury. Продължаваме с Douglas. Отдавна се каня да пробвам продуктите на IT Cosmetics. Особено тяхното CC кремче, тъй като съм виждала много добри отзиви за него. Затова, тъй като имаше намаления, реших да си го поръчам и да го пробвам. Като моето е в цвят Fairlight. Взех също така и техният коректор в цвят Light Cool 20. Силно се надявам, че това е моят цвят. Като имам и подарък, някакво малко кремче, отново на IT Cosmetics. Не съм сигурна. Трябва да погледна за какво точно е. Имаме един Skin Tint. По този начин изглежда в цвят 1N. Той е на Kylie Cosmetics.
Не съм пробвала нищо на тях. Просто много харесвам тинтове и реших да си взема този да го пробвам. Ами само това е от Douglas. Сравнително скромно. Продължаваме с Nocino. Като първите неща са няколко гъбки. Имаме ето тези двете зелени, две розови и една светло-зелена, като те всичките са на EcoTools. След това имаме и това на Real Techniques, което е с кейсчето с огледало и самото тампонче за грим. Този сет много ми хареса, като го видях в Douglas, но там не беше намален. А в Nocino имаше намаления, мисля, че за един ден или за една вечер, нещо такова. И съответно си го поръчах този сет, тъй като излизаше по-евтино. Много харесвам продуктите на Real Techniques. Мостричка на парфюмче и парфюмче. Отдавна се каня да пробвам този парфюм на Dolce & Gabbana. Паковката е просто невероятна. Много ми харесва. Самия парфюм също ми беше харесал още като излезе миналата година, но просто се чаках някое изгодно намаление. И тъй като имаха в Nocino, както споменах, за някакъв кратък период беше, просто си го поръчах. Последният парфюм е ето този, който е на Jimmy Choo Blossom. Това е любимият ми парфюм. Ползвам го от 2018 година и много се радвам, че все още си го намирам в Nocino, тъй като мисля, че вече е спряно от производство. За съжаление. Така изглежда. Много ми хареса. Наистина това е най-любимият ми парфюм. Ако трябва да избера само един парфюм, най-вероятно ще е този. Наистина супер много ми харесва. Това е парфюма, който основно ползвам през лятото и пролетта. Даже през лятото, може би, почти всеки ден го ползвам този. Наистина много ми харесва. В Nocino все още го има в всичките му разфасовки. Мисля, че 30, 50 и 100 мл. Аз си го взех в 100 мл, тъй като просто имаше много добро намаление и честно казвам най-много си заслужаваше 100 мл. Така, ами това е и поръчката от Nocino. Да махнем тези неща на страна и продължаваме с Lily. Минах през Lily за няколко неща, които ми трябваха. Всъщност минах основно за спирала, като много харесвам ето тези на Maybelline Sky High, като всъщност аз ползвам тази в черен цвят. Реших да си я взема и в кафяво, за да видя и кафявата как ще ми седи. И разбира се в черно. Видях, че NYX имат нови моливи за устни. И разбира се си ги взех и тях, като взех всъщност всичките налични цветове, тъй като ги имаше и реших да си ги взема направо всичките. Тези моливи наистина се нанасят супер лесно. Аз вече пробвах един от тях. Много ми харесват наистина. Супер са. Изглеждат по този начин. Текстурата им е невероятна. Имат леко парещ ефект, но не мисля, че е нещо, което да не може да се търпи на устните. Взех си също така на NYX и ето тези два молива в червено и розово. Една очна линия. До сега не съм пробвала да си слагам очна линия, но искам да пробвам. С това взех някаква, просто за да видя дали ще се справя с нея. И ето това червило на Golden Rose. Тази серия е много приятна. Аз имам всичките от нея без това. Нямах само ванилията. Тя беше изчерпана доста дълго време навсякъде. И този път видях, че са заредили. Просто веднага си я взех. Наистина много приятно мирише. Цвета също е много красив. Тези като бюджетна версия на тези на Saint Laurent, мисля, че са много подходящи.
И последното нещо е, разбира се, моята любима Sephora. Минах и през нея, за да си взема от тези серуми на Glow Recipe. Гледах доста клипчета за тях и реших, че искам да пробвам серума. Много се чудех кой точно и взех този розовият с частици. И също така този, който е кафявият. Ето така изглежда. Надявам се, че наистина са толкова добри, колкото твърдят. Аз взех също да пробвам и тяхната спирала Size Up. Доста съм доволна като цяло от техните продукти и затова взех и спиралата, за да я тествам и нея как ще. Всъщност тази Sephora, която е до нас, за съжаление нямат косъс все още, но пък видях, че имат мини вариант на техният коректор. Много обичам като отида на мини секцията, защото имат доста готини неща там. Истина коректорчето е супер мини, но пък за път е прекрасно. Доста исках да пробвам коректора на косъс и тъй като, както споменах, за съжаление нямат абсолютно нищо от големите разфасовки. Видях, че са заредили някакви минита само на косъс. Имаха тези коректори, просто взех този в цвят 1.5C, за да го пробвам. Даже не знам дали е правилният цвят, просто така на око прецених, че този цвят ми е най-окей. Взех си и ето тези Lip Oil на Гизо. Надявам се правилно да ги произнасям. Това всъщност е едно от новите им олия. Беше сложено на касата. Им се стори доста красив цвят с частици. И другото е тяхното стандартно розово с частиците, което е с вкус на диня. От него беше останало буквално само едно единствено. Явно са доста търсени или това конкретно, не знам, само то беше едно единствено. Имаха ето този супер сладък сет на минита на Ланиш, а с тези 4 вкуса и просто реших да си го взема, тъй като е 50 лева и според мен супер много си заслужава, защото са 4 от техните балсамчета и също така са супер, само секунда да го отворя, супер малки, съответно може да си ги съберете в чантата. Погледнете колко е малко. В смисъл е супер сладко. Хем може да го пробвате и да видите дали ви харесва. Хем може навсякъде буквално да си го събере. Дори в джоб някъде просто така може да си го пуснете, толкова е мъничко. Червеното, което е ягодка. Това, което е... всъщност това е с желираните мечета Gummy Bear. И разбира се ванилията. Мисля, че са супер сладки и опаковката им е супер удобна. Така, имаме още един продукт, а именно тази пудра на Huda Beauty, като тя е в цвят Cherry Blossom Cake. Ето така изглежда. Аз вече имам една къпкейка. Супер много ми харесва. Реших да си взема още една и тази ми допадна най-много. Разбира се, имам и няколко мострички. Имаме една на Prada. Тук имаме на Fame и новият на Chanel. За него ми е доста интересно да видя дали ще ми хареса. Ами това, мисля, че са всичките неща, да. Ами това видео малко по-дълго стана спрямо другите, но просто исках всичко на куп да покажа. Ако имате някакви въпроси за някои от продуктите,
Няма проблем да оставите коментар, ще ви договоря и ще се видим в следващото видео.